Добре дошли в следващия епизод на Майнкрафт. Епизод или епизод на Майнкрафт 3. Сега ще апчентваме неща. На креатив не съм ставал. Взимах си, направих си там. Почнах серия на Майнкрафт едно отново. И да, почнах едно наново. Така си, почнах да копам и почнах да копам с дърна кирка. Почнах после да копам с камена, намерих много айрон. После копах цял ден за диаманти и много се развих сам малко неща имам. Мислех и мултикация да направя, ама не исках за толкова диаманти, защото наистина копах много. Ето. Сега ще ги апчентваме. Имаме 20 диаманта, съм похарчила. Аз похарчих много. Вземем това. Арете си. Аре. Искам да апчентвам. Ама съм оставил отворено. Да, и бронята, Не, няма да ми чупиш. Айде, махай се. Няма да стане стара работичка. Айде, дам ти да щупиш. Айде, умри, няма да стане, умри. Сега съм малък левел. Лъкът първо ще апчентваме. Искам да аз нямам левел, бе. Съжалявам хора, но когато станах на креатив. Сега избивам. Взимах буци. Така че сложиме доста кочета. Сега, трябва да съм дължи. Нападаха ме! По-добре кучета не, защото доста пият. Из крави се взимах. Там ще ми даде месо. Айде, кравчице, гледай да ми паднеш от градината. Кучета съм много изпълявам, ама обичам кучетата, обичам повече кучета от котки, защото мразя котките. Обичам повече кучета, ама и котки, обичам повече кучетата. Аз ми се е панал. Съжалявам, кравички, ама няма да стане. Съм убиец. Не знам, дават жалба в полицията, че убием животни. Не е хубаво. Аз манарта от първия път. Това вече... Да. Не. Не от първия път аз ми ударил после и тя после... Ще изхарча всички крави. Айде. Ама то лево няма да ми стигне. Аз не знам защо си направих тези неща и купах толкова диаманти, за да не мога апчентвам. Забравих, че ми трябва левел. Крави, съжалявам, ама сега ще ви отвлеча в пещерата. Ще ви наслагам пещерата, ценно ви облича ви така
съм ходил, да. Защото ще дойде. Клипър ще дойде, мраза, аз го видях. А не първо, когато си на едно сърце и се крие за дървото, скелет или зомби или клипър. Клипъра много ще те изненада. Колко месо съм забрал, който ги изгарча ще видя. Айде, че ме заболя. Ого, скелет. Добре, скелет, чуела. Няма да тук идвам. Искаш ли да си поговорим? Що ме целиш, бе, скелет, чу? Айде, тогава. Умирай! Доколко? 64 мисъл и 22. Бале! Това колко ядене съм забрал. Намаду. Мето, стой тук, сега излизаме, излизаш, ще се будиш, бебето. Стой тук си играй. Не, аз отивам там.